Просто хора. Значи са, взех си тук едно фенерче, като се стъмни да си светкам така. Взех си пушкало. Айде бе, какво правиш тук бе? Нямаш как бе, той е арестуван. Къде? Какво? А, зря си полица. Ела бе. Вишко. Ела. Ела бе, престъпник. Але бе, престъпник. Ела бе. Ела да те арестувам. Добре, за тези, които не знаят, това е фенера. Това е, нали, първоначалният пистолет и това е пушкалото. Това ми е униформата. Ето. Пяло. Е, така е, клеждам с пушкало. А пък с електрошока е така. С белезниците видяхте, с фенерчето ето така. И хоп, свет. Виждате? Оп. Вижте как се върти ръката е така. Оп. А, вижте. Така, сега това фенер го прибирам. Ще бъдем на first person в този клип. Защото first person е доста по-удобен. Какво, как мина през вратата, бе? Ето ти, отварям ти. Латка. Имам награда за теб, ето къв влез. Виж бе, отварям ти. Майде де. Ела така. Аре бе. А, какво правите бе? Ей. Ехе. Оня, как да го хвана са бе? Бе, отка ще вляза. Айде, трябва да съм много бърз, айде бе. Ей. Ето така, ето е дупката, оп. Ей. Тъпчо. Ела тука. Не. Късно е. А! Бинго! Айде, газ! Ще ги настигнем! А къде отидоха? Къде отидохте, бе? Аха! Ей, глупав! Стой бе, глупав! Е, сега ще хвана аз. О, бус! Топа нищо не стана с това бус. Опа, бус! Е, сега ще потичкам да го арестувам. Само, че малко трябва тук на гоненица. Абе, спри бе! Окей. Да бе, що са двама? Двамата ги намерих, ама... Еса. Взимам белезниците, оп! Айде бе, белезници! Айде бързо бе, бързо! Само ела насам, оп! Ужас.
Просто ужас. Избяга. Избяга. А, не, ето го бе. А, не, това е моята кола. Аха, е са ще видиш ти. Е са ще видите вие, дето затворници тъпи. Е са идвам за вас. Оп, карам багер, багер. Ехе, какво правиш, мъжено? Е са, оп. Атак, 100 кеш. Еее. О, хора, искате ли да видите един бък за повечко пари? Добре. Така. Влизате е тук при тия парички. И трябва да имате поне 100 мъни. Аз имам 7663. И ги дропвате. След като ги дропнете, давате на Хикс. А, къде отидоха, бе? Те дропнаха. Не се дропнаха. Що не се дропнаха? Това е странно. Опа, мапа не е включен. А, което е супер странно, че не се дропнаха. Я ако дам 1000... Ги дропна... Аха, дропнаха се. Дропвате ги. Да, отивате при парите. Да, до 1000, нали? А, не, не, чакайте. Трябва да дадете 100, например. По-малко от 1000 трябва да дадете. 100 дропвам. Дроп кеш. Айде. Не се дропват. Най-малко 250, окей. Значи ще дропнете 250. Дроп кеш. Майде де. Не се дропват. Що не се дропват? Това е супер странно. Ама... Ако дропна 500, дали ще го направя? Айде бе. Добре, ако 663 нещо не се получава. Добре, дам 2000 на дроп. А ти не се дропват, бе, какво стана тук? Ами бъгнаха се явно. Не знам. Са. До банката съм, така че ще отида. Извинете, така. Оп. Айде бе. Значи. Банката къде беше? Е, тук някъде мисля, че беше. Да, ето я. Ето къде. Защо не е? А, ето я. Ето я нашата банка. Нали това е банката я? Да, ето я банката. Да, стига толкова за джейбрека. Или както се произнася там. Джейлбрека. Така. Сега. Искам да си сложа така друга блуза на аватара. Да, тук ще ви покажа в този клип как да си оправите героя. Значи, след като имате пълната регистрация, най-вероятно ще сте тук. Ако не сте, просто... Добре. Така, отивате ето на това, тия три черти, цъкате ги. Айде бе. Защо не ги цъкам бе? А, цъкна го. И тук имате Home, Profile, Messages, Friends, Avatar, Inventar, Trade, Groupie, Forum, Blog, Shop.
И тук upgrade now. Добре, цъкате. Ето тук, където е аватар. Под friends и message. И ви отвежда при вашия аватар, който е при мен е с роботче, защото аз си го взех тоя ми бот. Ето ще го махне. Ето, така съм без робота. Така съм с робота. Така, тук има и синя коса. И моята. Тук са другите коси и работи. А това се купува за 5, мисля, че робокса, но аз го имам, защото го купих. И тук скин тон. Това е какъв цвят да ви е скина. Ето такъв беше моя преди. Такъв цвят. Но сега ползвам нормален. Така, в началото ще сте тук. И ако искате да си сменяте косата, лицето, нещо, отивате на тук. Тишърт. Искам да видя тениски. О, ета е яка. Ета, ще си я взема. И тук не трябва долу да пише някакви пари. Освен ако искате да си я вземете за някакви робокса. Ето така. Я да я видя. О, много яка. Да. Окей, може би е така ще си остава скина. По едно време бях е така. С зелено такова. Яки. И е такова ми е сега. Не, не беше такова, бе. Не е такова, якито ми е такова. А, да. Ако искате, в началото скина ви ще квадратен, така да се каже. Ето, чакайте, сега ще ви покажа. Е такъв някакъв. Само да ми зареди скина. Айде бе. Странно. Аха, е такова? Не, не е такова. Чакайте. Ей, такова. А, торс. Етка. Не бе, къде беш? Това пък къде беше? Ето, ето такъв ще сте в началото. Такъв някакъв, само да зареди. Е такъв, квадратен. И да. А пък аз обаче съм ето с това. Което можете, нали, както сте си, нали, при Ола. При вашите работи. Отивате на Body. Цъкате на така. И цъкате на пак джерс. И ето. О, тук има някакъв джомбе. Искам да го видя това. О, вижте, е така, оста искам. А! Е, нали е фри, бе? О. Я е това. Е, що не мога да ги цъхна?
А, твой за Xbox. Их, что по за Xbox? Окей. Опа. Нали, както се штука, отивате на боди, искате това. Искате това, ако искате да сте като моя, ето така. Тоест, като, нали, моя. Бръщо косата ми стана такава, бе. Тя ми се промени от другия скин. И ръцете ви се променят и стават, нали, като в реалния живот. Искам смайл и е тази коса. Така. И да. Тук можете да си намерите всичко, което искате за вашия аватар. И ето, тук съм си взела една шапчица. Само, че май трябва да си махна косата, за да я имам. Защото виждате какво става. Ето, ще я махна. И виждате как изглежда скина ми с шапка, но аз не искам. Така че няма да си я славам. Така. И това кръка, какъв то крак? Охо! Е, такива крака мога да бъда някакво. Значи така, защото е по-голям, а като са двата са малки. Виждате, това е огромен. Добре, сега се обърках. Да, може да съм понякога с това зеленото, защото е... И аз ти не ги ползвам, що са така. Трябва да съм с тях и тогава ми е нормален, окей. Не. Не тия, е тия. Мисля, че са моите. Да, ето ги. Тук имам два чифта очила, аз съм с тия с по-златното, тия не ги ползвам, защото на очите не са яки. Така, пък е това зеленото яки е много яко и затова понякога мога да го ползвам. Е, сега ще си пусна скина на 2D, за да го разгледате. И е тук отстрани е робочето, което сега ще ви покажа как да си пуснете, нали, робочето. Ето, виждате скина. Отзад виждате колко е тук е смачкано. Така че понякога, ако ме видите в игра, най-вероятно ще съм аз, ако е с зеленото. Да. Така че, ама аз за сега ще си бъда с черното. Нали. Така, панталоните обаче мога да си ги смена, за да бъда с черни обувки. Но едва ли ще го направя по принцип. Но може да го направя някой път. Пък как да си смените обувките? Айде бе! Айде бе! Панц. Цъкате на панц. И като дадете на тия dark green панц, ви сменя обувките. Ето. Айде бе! Ох, това 2D ме дразни. Искам на 3D. Е така, бом. Е такива са сега. А пък до сега ми бяха и такива. Зелени. Което е гадно, но нямам други, нали? Е, тия са гадни, така че не бих ги ползвал. Тия са някакви ужасни. Ето да ги видите, да видите. За какво стана въпрос? Виждате, женски са. Просто си ги взех, защото са безплатни. Але. Безплатното трябва да се взима. Пък, да. А, то поможе да сте погащи, бе. А не го знаех. Ми слагам си моите нормалните.
А робочето как да си го намерите? Отивате, мисля, че ето тук. Animation. Не бе, базикам се, бе. Body. И го търсите. Не, не, чакайте. Не го правите това. Както сте си, нали, в тука. Даже може и тука да не сте. Цъкате Get More. Ето го. Цъкате го. И ви отвежда тук. Отивате надолу и ето ви го робота. Цъкате го. И тук ще ви пише Free. Цъкате го. Или каквото ви пише, цъкате го. И после ще ви спише Edit Avatar. Цъкате Edit Avatar. И ви отвежда тук. Където отивате на роботчето. И то ще ви е така без роботче. Отивате при роботчето и го цъкате. И вече си имате роботче. Да, хора, това беше. Не знам, има кучета според мен. А даже съм ги виждал. Но пък са скъпи и нямам толкова. Нали? Струват нещо, защото не знам що. И ето тук, когато вече сте играли някоя игра, ето цъкте на това купче. И тук са ви приятелите и тия с които сте играли. А за да видите всичките си приятели, си лол. И аз имам две редици. Ето. Така. Ето го явката. Ето така се пише явката. Значи. Пишете Д. Едно. Про. Две. БГ 3. Стария му беше без 3, новия му е с 3. Стария не му е валиден. Така, след като го напишете, цъкате People. Пеопле. Може да е отдолу. Цъкате Пеопле, People. И ето го. Цъкате си го, добавяте го в приятели, така. Сега как да намерите мен? Пишете Дани Бос БГ. Ето така се пише. И пак цъкате на People. И ето ме. Моя профил. Добавете ме в приятели. Аз имам 31 приятела. Приемам всички. Така че пращайте ми покани. Аз ще ги приема със сигурност. Да. Пращайте много покани. Всичките тия хора са ми пращали покана. И аз съм я приел. Да. Ето и тия хора явката ми прати. И да. Това беше от мен. Чао. Знаете какво да правите.